Здравейте, уважаеми дами и господа! Казвам се доктор Весела Михнева и съм част от екипа на клиника по ендокринология към Военна медицинска академия, началник на метаболитно отделение ендокринолог. Поздравявам ви с 14 ноември, Международния ден за борба с захарния диабет, деня, в който празнуваме рождения ден на Бантинг, един от откривателите на инсулинолечението. И това е деня, в който трябва да обърнем внимание на това, че захарният диабет е едно социално значимо заболяване, изключително много разпространено заболяване, за което най-често не мислим и отиваме на лекар едва след като са започнали големите симптоми на диабета и най-често то се открива и при налични вече усложнения, като диабетна полиневропатия, ретинопатия, както и бъбречни усложнения. Диабета е заболяване, което поразява сърдечно-съдовата система, увеличава честотата от инфаркти и инсулти и съответно почти всеки един от нас има фамилна обремененост от захарен диабет, но поради нездравословния начин на живот, нездравословния начин на хранене, обездвижването, намалената двигателна активност и многото стрес в ежедневието ни може да доведе до отключване на тип 2 захарен диабет, при който водеща в началото е инсулиновата резистентност, която в последствие с натрупване на килограми и стресови епизоди в ежедневието може да доведе до отключване и на това социално значимо заболяване. Нашият апел е да проследявате ежегодно кръвната си захар, да проверявате гликирания си хемоглобин, а това е показател, който показва веднъж на 3 месеца каква е информативната стойност относно кръвните захари за целия този период, защото много често кръвната захар на гладно може да бъде напълно нормална или кръвната захар, която проследяваме с глюкомера на своите роднини и приятели, но реално след обременяване с глюкоза или след изследване на гликиран хемоглобин може да установиме завишаване на стойностите, които да налагат своевременно лечение. Затова в Международния ден на борба с захарния диабет ние апелираме да обръщате внимание, да правите по-редовни профилактични изследвания и по този начин да превентирате последващи усложнения от настъпило заболяване захарен диабет тип 2, което води до множество доста опасни усложнения. Поздравявам ви с конференцията, която се провежда в днешния ден, тъй като тя дава възможност за по-обстоен поглед върху това социално значимо заболяване и намаляване рисковете от него. Пожелавам ви да бъдете здрави, по-често да се обръщате към своя лекуващ лекар и при наличие на оплаквания от този тип да посетите ендокринолог. Бъдете здрави, хубав ден и всичко добро!